Абе, как те фанах сега в газиното? Как ще плащаш сега квартирата? Айде да видим сега. Ама чакай малко, ма. Дявола ме накара да отивам да пробвам малко късмет, ма. Много грешен човек станах вече. Комари играя, алкохол пия. Не става ли малко от вашите да искаш борч, ма? Так нашите мислиха да дават на нас борч. Както хвърли на газиното парите, а сега оправи са. Не можеш да искаш. Бащите като ми едеха моите пари, от устата ти една дума не зама, като доди ред на нас, не мога да искам. Нещо ли каза, бе? Нема, казвам, дето вече вярваш, ще ставам. Ама, сакам да не чуи дума за техните. Чакай да се моля на Господ, че поне да ме спасти от тая ситуация. О, Боже, знаех, че съм грешен, ама какъв грях съм извършил, чак толкова да ме ритниш. Абе, ти вече вярваш ли стана? Какво да правя, ама? Отървем се от греховете си. Как няма тук един кладенец да хвърляме там като Йосиф? Ама аз да не съм пророк, ма, да ме хвърляш в кладенеца. Сега те оправих. Айде, ма, шванка. Този път си права, ма. Бездомно куче.